обещаваме структурно изследване на средата, включително през последните месеци. И подобни комплексни изследвания се базират на така много подробна оценка на редица индикатори, формални, съдържателни, процесуални аспекти на системата в различни сфери. Свобода на изразяване, редакционна независимост, плурализъм, качество на съдържание, пазар, собственост, конкуренция, регулация и така. Точно взето почти всичко. Трябва да кажа, че когато средата се оценява детайл по детайл, всъщност не всичко изглежда толкова черно. В някои отношения имаме, например, добри законови регламенти, имаме гаранции за свобода на изразяване, имаме едно формално разнообразие, дори свръхнасищане на медийни източници, свободен достъп до журналистическата професия и така нататък. Но говорите, че за разлика от някои страни, тук качеството на интернет е добро. Не може да се оплачим, че държавата или доставчиците налагат някаква цензура или блокират онлайн съдържание. Това са неща, които при нас са дадени, но в други медийни системи не съвсем. Може ли да кажем обаче, че това е достатъчно? Няма сфера, няма област, която да не е заразена от някакъв много сериозен проблем. Имаме една повсеместност на тази зараза с проблем. Дори да имаме добра правна рамка по отношение на свободата на отразяване, или достъпа до информация, или правилата в отразяване на изборния процес, правоприлагането куца. Законите просто са пренебрегват от една част от играчите на дърни и това твърде често става без последици. Сред тези най-рискови зони е именно и собствеността на медийния пазар и конкуренцията. Тук има наслагване на няколко проблеми. От една страна, все пак имаме законови регламенти за гарантиране прозрачност на собствеността. Има такива разпръснати със закони, търговски регистър, ЗРТ, в закон за задължително депозиране на печатни произведения. Тези регламенти обаче се изпълняват само частично, т.е. това не е достатъчно ефективно. Предвидените в закон санкции за неспазване на съответните изисквания не се прилагат. Се конкурира още основа, без да са предвидени специфични законови прагове за концентрация, които да се базират на някакви обективни критерии. Дали са дялове, тиражи, разпространение, обороти и така нататък. Сега да не говорим, че дори и за всички тези обективни критерии няма официални надежни данни. Ще ги имаме сериозна напредина. На практика, отделните медийни сектори, почти всеки един сектор функционира в режим или на свърхконцентрация, или в някакъв режим на замаскираност на собственост и капитали. От тук нататък, в тази зона с висок риск, самата среда се отваря врати за други рискове и други проблеми. Влияние на нерегламентирани почвени фактори, разработване на извънпазарни стратегии, изобщо отслабване на автономността на медиите. Имаме дисбаланс по отношение на саморегулацията. Работеща етична комисия, която обаче обхваща само едни от медиите, какви са етични комисии. Голяма част от изданията не подлежат на никаква саморегулация. Имаме сериозни дисбаланси на самия пазар. Концентрация, която обхваща, както казвам, почти всички сектори. Тук по последни данни тази година, около 85% от приходите за реклама в телевизията отиват само две водещи групи. BTV и Nova в целите групи. Компаниите след тях се нареждат с 4% или под 4%, което показва колко огромна е пропастта между лидерите и всички останали. При пресата, стигнете на всекидневниците, се очертават две водещи групи, възникащи Руба България, на българска медия, които акумират двете заедно около 50% от рекламния дял. При доставчиците на интернет имаме три водещи компании, те имат общо около 60% пазарен дял на база документи. При онлайн рекламата, всъщност онлайн рекламата е насочена почти изцяло в големите международни гиганти. Както 65% от нея е концентрирана на Facebook, Google и YouTube. Недостиг на политическа безпристрастност. Има традиция на политическа партизанщина в България, която ги всички тези етикети за независимост, обективност, неутралност и така нататък. И в този контекст, сега тази политическа партизанщина не може непременно да бъде знак за някаква недемократичност, защото в този контекст България до голяма степен се доближава до средиземноморския медиен модел, който включва страни като Гърция, Испания, Португалия, Италия, отчасти Франция, при които журналистиката има
силно така корени в литературата, журналистски критика са тясно свързани, по-слаби пазарни традиции. Подобен тип модел се свързва с така много страстни идеологически разделения, близки връзки на медии с политически свят, много лесно прекрачване на границите от едната сфера в другата. И всъщност с този медийно-политически модел по-силно е журналистиката на коментара, отколкото журналистиката на фактите. Като цяло един ограничен пазар и държавата не успя да разработи някакви механизми, които беше за този пазар, може да бъдат някакви преки или не преки субсидии, които в Европейската има такива модели. Вместо това, всички знаят, че има феномена на разпределяне на публични средства за реклама от страна на местна и централна власт по един непрозрачен начин. Той продължава да бъде непрозрачен и всъщност това не е субсидия, това не е и подкрепа, това е плащане за услуги, знаят, че страничният ефект от този вид услуги е осигуряване на медията. Това е смела теза, да се каже, че всички дефекти българските медии идват от проблема с собствеността, е силно казване. Можем ли да сме сигурни, че това е така? Защото друг вариант на отговор защо сме толкова зле, като цяло говоря, разбира се, има малко изключение, но друг вариант на отговор защо сме толкова зле е толкова си можем. Така са учени, така сме учени журналистите тук, не търсим фактите, залитаме на коментар, който остава и недостатъчно артикулиран, даже идеологически това, което чухам в Николета Даскалова. Откъде е има проблема? Това ще съм да ти кажа тази какво знае. Проблема не е собствеността. Това, което така се вижда, когато анализираме какво кои са собствените на медии, съответно какво е съдържанието, което предлагат, конфликтите, които позициите, които вземат в конфликтите. Според мен едно от нещата, които се случват след 2008 година, е, че практически пазар е изчерпан на 2010-та година и толкова драматично се изкривява света, че собствеността няма значение вече. И както виждате, 2008 година тази гръбка година имаме половин милиард практически реклама пазар. И виждате след това какво се случва в следващите години, т.е. спада около 300 милиона, 307 милиона, примерно за тази година и 15-14, за някакво около 320 милиона, както такива сметки, които намира вирус са дискусионни. В смисъл 2008 година е годината, в която се появява медийната група Мама и Син. И от този момент нататък виждаме това, което се случва в медиите. Аз имам различен график, които мога да кажа как всъщност единствената група, която седи на печалба е нова медийната група и как всичко стане и се излизат на загуба. Част от проблема, защо нямаме пазар, е, че както виждате, вестниците постоянно губят пазарен дял, губят този тези въпроси на 500 милиона в началото, след това 300. Вестниците постоянно губят, телевизиите фактически изземат целият този ресурс финансов, който се отделя от компаниите, които рекламират. На практика, както тук стана дума, две телевизии разпределят тези реклама и всички останали са на това, което е останало, може би че има не толкова, примерно за всички вестници става дума от порядъка на 40 милиона. Това е официалното число, всъщност 40 милиона, тях има много скрито субсидиране. От някъде да кажем 2010 година се появиха така наречените PR договори, в които горе-долу отношението е такова. Да, собствеността, приемаме, че горе-долу знаем кои са хората, които са въпросните ни вестници. Но, примерно, моя статия, в която се споменава, да кажем, една цигарена компания, която притежаваше в един момент 70% от нелегалния пазар, българска компания, въпросът е пещерняци, споменавайки името, написал веки името, обяснявам ли как се изчисли.
социални, човек казва, съжалявам, но аз ще оставя името. Трябва да се пръкне някой. Аз имам добро чувство. Примерът е много брутален и буквален, но горе от всички отношения, отпечатното медии, според мен се по този начин от, да кажем, да си с малки изключения острочета. А въпрос на собствени има своите да, позиции спрямо определена политическа група или определени политически партии, спрямо определени бизнес структури и т.н. Тоест, несвободата са също точно в тези нали, неясни отношения, които собствеността, само как да кажем, е част от темата. В крайния си вариант това би означавало да имаме вестници, телевизии, радиа, в които всяко едно съдържание, всяко едно медийно съдържание да е резултат на някакъв вид рекламен договор или договор за обслужване. Забележете думата е обслужване. И медиите се превръщат на практика в слуга. Сега хората стоят, четат, гледат, нас не слушат, колегите ги четат и си казват и там всичко, на всяко едно нещо, което се получава като съдържание, то е под някаква форма платено. И хората, гражданите, които имат нужда от информация, така впечатление, че на практика цялата тази сфера на журналистика и на медии се движи от платено съдържание. И въпросът ми към вас, като към анализатор и експерт, наистина в институцията, която представлява децата за след, какво може да развържи или да накара някой да се замисли за изпълнение на този иначе хубаво записан принцип за редакционна независимост. Тоест има ли механизъм, който да отвърже собственика и рекламния отдел от редакцията? А проблемът с Facebook, Google и всички там големи, че те ни дават възможност да продават съдържание от това така. Тоест бъдещето на журналистиката ще продаваме съдържание през Facebook и... Това е оптимистичната гледна точка. Мечтата на нашата свобода. Добре. Завърши. Идеята ми беше, че това е възможността. Един коментар, защото мисля, че напипваме същността на проблема. А просто мога да дам вътрешна гледна точка от участник на пазара, как хронологично протекват тия събития. Още, значи, става въпрос за стечение на поне три силно негативни процеса във времето. Най-важният от тях беше кризата на бизнес модела на традиционните медии, която беше видим още в края на 2006-2007, 2008 беше вече очевидна. Това беше първият катализатор на качествените чужди инвеститори в България в медийния сектор да започнат да напускат. Ако си спомняте, в този момент Икономедия беше част от групата на Холдспринг, Handelsblatt. Те излязоха от началото на 2008 изцяло по тази стратегическа причина. И в един слънчев ден взеха решение, че не са повече принято. След това Lehman Brothers и кризата финансовата от 2008-2009 само ускори вече видимия процес, че има много трайна криза в бизнес модела на всички традиционни медии и направи невъзможен бизнеса и по чисто пазарни причини, защото знаете, че медиите са цикличен бизнес и ако икономиката е в криза, всъщност целият рекламен пазар и всички маркетингови бюджети са първото нещо, което фирмите режат. Това се вижда много ясно в тази графика. Как се среди на пазара и буквално изчезна. Също това, което беше казано за Google и Facebook, обяснява защо никога тази червена крива няма да се възстанови, защото вече има нов бизнес модел. Тоест медиите, най-просто казано, никога няма да бъдат този бизнес, който бяха. И този дуализъм, никога, който позволяваше редакционната независимост да съществува в нейния традиционен вид, рекламодателите да правят едно издателство икономически независимо, което да позволи на журналистите в него да са редакционно независимо. Това нещо обективно за голяма част от медийните структури, от медийните компании в България никога няма да се възстанови.
има криза на бизнес модела и това е преди финансовата криза. Финансовата криза просто го задълбочи и събитията, които на другите пазари ще да трябва 5 години, той ги събрава в една година, изчезването на рекламния пазар. И третия фактор, за който всички знаем, е желанието на политиците да контролират медиите. Нали, собствеността е един от инструментите те да осъществяват този контрол. Има и хиляди други, не може да говорим за тях. Но главния е финансирането, собствеността и третия главен е репресията. Т.е. по някои от тия три канала, всеки политик на света иска да има медиен контрол и да контролира във всяка държава колкото може повече медии. В българския случай тия три процеса съвпаднаха във времето и КТВ, за което предполага Николай Стоянов ще разкаже, улесни вече медиите, изпаднали в тежка финансова криза, да бъдат изкупени от политиците по същество и да бъде установен траен контрол върху тяхното съдържание. През 2008 година се наблюдава сриване на целия печатен пазар не само в България, но и в Западна Европа, в Щатите. На тези места знаем ли какви стратегии се използват от медиите, за да отстояват своята независимост? Моят въпрос е свързан с една технологична възможност, която беше пропусната или просто беше употребена с нея, с централизацията на ефира, която беше рекламирана като възможност за повече плурализъм, качество, разнообразно съдържание и други подобни, но се оказа, че управляващите не желаят да има повече конкуренция. Резултат от централизацията беше, че същите, след отпадането на TV7 и M7, даже достъпните ефирно програми станаха били още по-малко. И също така, че нямаше никаква възможност по тази технологична линия да се появят конкуренти на доминиращите телевизии. И също така там се оказа, че съвпаднаха лобистките интереси и на разпространителите на съдържание, кабелни оператори, сателитни доставчици, така и на най-големите доминиращи медийни групи. Всички те се оказа, че успяха да направят така, че да няма конкуренция и тази технологична възможност остана до голяма степен неизползвана, до степен, че третия мултиплекс в един момент започна да излъчва просто едни цветни черти, просто за да се води де юре, че работи. А всъщност от него нямаше никакво съдържание. Много трудно, особено при тази криза наистина на бизнес модела, може да разчитаме да имаме качествено съдържание, да разчитаме само на пазара. Ако погледнем страните, които традиционно стоят много добре във всички класации по свобода на слово, редакционна независимост и така нататък, всъщност ще видим, че това са страни с много работеща централизирана саморегулация, но и страни, които има подкрепа, има някакви форми, прозрачни форми на субсидии. Дания, един пазар, който е аналогичен на българския пазар. Там има консенсус от всички медийни играчи, че всъщност няма нищо лошо от това държавата да субсидира преса, да субсидира сектора на преса, защото пазар само по себе си е малък и няма как да се издържа, няма как да предлага това съдържание. Ако държавата играе с някаква форма на финансиране, дали това финансиране трябва да бъде обвързано с качеството на медийното съдържание, нещо, което не се случва на практика в България. Тоест тези комуникационни пари, рекламни пари, които върват по линия на държавата, са всъщност европейски пари или пък са финансирани от страна на българската държава на европейски програми, дали те не трябва да бъдат обвързани с качество на медийното съдържание, а не да бъдат раздавани по неясни принципи. Кой ще е съдията? Дали историята, включително на един от големите медийни собственици, как ми изглежда, ни показва къде е заровено мучето. По КТБ Files работи един специализиран екип от разследващи журналисти, поканили са един от тях, Николай Стоянов, за да ни покаже какво в фалита, на уходът и това, което ние разбрахме за фалита на КТБ, може да
ни послужи за анализ на този огромен проблем. Лошо качество на медии, повсеместно от България, сензационна, абсолютно измислена журналистика, липсва факти, пишат се бутотелени, народа се погърква и минават от манипулация в манипулация. В тази доста проблематична медийна среда, която вече беше очертана, се появи един непазарен играч, един играч, който купуваше, искаше да купува медии, правеше на непазарни цени. Тоест, благодарение на това, че използваше чужди пари, пари на положители, пари включително и до голяма степен, поне първоначално, пари на държавни дружества, които бяха депозирани в КТБ. Появява се някой, който предлагаше тедра оферта на всеки, който иска да излезе, на всеки издател, който иска да излезе на бизнеса. И затова малко е трудно от някаква висока морална точка, да гледна точка, да кажем те защо се продаваха вестниците на Пеевски. Нали? Да, имал си бизнес, той е работил, в един момент спира да работи, споря някой, който предоставя екзит стратегия от него, която е прещедра. Това, което се случи след нейния фалит, е, че вече имахме доста повече данни, благодарение на всичките и официални разследвания, и изтекли информации от това, така че направим една доста още по-пълна картина на това, което се е случило през тези години. Значи най-интересното според мен е ти ми следва, като ако се поставите този пазар с те възможности, които се инвестира в ти ми следва, става интересно, че всъщност точно пазара в крайна сметка е разбива ти ми следва. И точно тези две телевизионни групи не позволиха на КТБ да, как да кажем, да получи доминация. Самото изграждане на нова българска медийна група, дори по официални договори, публикуване на Търговския регистър, поне 60 милиона лева, изкупуването на медиите на една впоследствие попаднаха там. Но и в тази сметка добавим и неформално финансирани медии с дружествата и получатели на банката, което също стана и известно факт след който на банката. Сумата беше 28 милиона лева. И накрая, ако добавим инвестицията в една печатница за 100 милиона лева, която би трябвало да обслужва целият този конгломерат. Всеки опит за една нормална конкуренция с такива издания, които са на издръжка и то на щедра издръжка, изправяше една нормална медия, която иска да спазва етичните правила пред много сложна дилема. Представете си, че появява се един рекламодател, който при първата негативна публикация за него казва скъсвам рекламния договор и конкуренцията ни предлага пакет от медийно съдържание, реклама и позитивно отразяване, защо аз не имам това. Това, може би в началото се правеше само от предимно местни компании, постепенно включително и чужди компании прибегнаха до това, защото като и те, които присъстват на този пазар, някак си почнаха да прихващат от неговите изключителни черти. Друга щета за медийния пазар от тази концентрация около КТБ беше занижаването на етичните стандарти. Допълнително мога като фактор да посочи използването на медии като компроматни оръжия, което нали, срещу бизнес и политически документи на издателите се беше превърнало в един момент вече в някаква политика на тези издания, което само по себе си, освен преки ефекти, имаше негативен ефект да срива постепенно да ерозира доверието в цялата журналистика като така. Не създаваше се в обществото едно усещане, всички журналисти явно са такива и повече да се сравняваше всеки нормален медиен играч, който просто иска да отразява колкото може правдиво, каквото се случва.
И може би последното щета, мога да сложа в кавички, за обществото от този медиен конгломерат беше директното политическо инженерство, което той се забърва. Т.е. създаването на политически проект около Николай Петров и България без цензура от телевизията. Т.е. един някакси неправилно роден. Да, обикновено медиите би трябвало поне да имат една ръка разстояние, която те да отразяват, а не да създават политики. Компромата дали функционира на същия принцип на договориране на услугата позитивно медийно изява? Да кажем, някой си поръчва общ пакет за целогодишно позитивно медийно отразяване с една медия и вътре в договора пише, когато се наложи, нали, да вадите компромати срещу конкуренцията ни. Знаеш по този път? Имаше един закон за ДАНС и си спомням как ми казаха, може да се видиш там в едно предаване и си кажеш тезата. И не ще кажа, той им беше тезата. Той им беше тезата и казах, окей, не. Изненадващо беше, че едно от двете телевизии, което на мен не ми е ясно как се появяваш в публицистично предаване и говориш за нещо, което се очаква. И след това най-неочаквано ми платих. И се оказа, че смисъл се прави през пиар агенция. След това също пиар агенция ми направи решение на някакви такива организирани мероприятия, например на тютюневата индустрия направиха. Така че съвсем активни са си на пазара. Твърдя, че има доста като двете големи телевизии, успява да бяха. Когато говорим обаче за съществяване на контакти между медии и партии, политически играчи, особено по предизборни кампании, пиар агенциите все повече се заобикалят. В медиите директно ги заобикалят и се свързват с съответните политически фигури, предлагат своите ситуации на разпис. Когато говорим за компромати, трябва да си мисля, че те единствено са поръчани и че тук медиите са и част. Искам да се извиня на журналиста, че говоря общо за медиите, че има такива медии, които се връщат в някакви услуги, нали, услужливи, изпълняващи определени поръчки. Но има и процес, който е на активни медии, които правят така наречени медиен рекет. Съвсем скоро говорих с хора, които работят в рекламни отдели на медии, печатни медии по средно големи градове, извън София, разбира се, също основно големи, които казват, нашата работа беше да ходим да изнудваме определени по-големи компании в съответни региони. Също се казвам, ние ви осигуряваме медиен комфорт, погрижете се, ако обичате, и да подпомогнете така нашия бизнес, като рекламираме. Ако докажете, ако не рекламирате, на следващата страница, на следващия ден, на седмица и така нататък, излиза съответна компания. Едни много симпатични публикации, които казват, в един какъв си град, средно голям, намира се в средна планина, прилича на един какво си, има един кмет, който прави нещо много лошо. Този кмет е по обича да се обърне към нас за цената. Да се обърне към нас, не беше толкова директно, но много прозираше този шантаж. Аз разбирам от банки, работя повече от 21 години в една голяма международна финансова институция. И бих специално тук бях привлечена от темата гражданската цена, която беше платена за зависимостта на медиите. Нито един път не чух думата гражданин до момента, но за сметка на това многократно чух реклама, пиар и всякакви други истории. Очаквам да бъдете малко по-конкретни, защото аз също имам наблюдение, нали, върху журналистическите изяви или упражнения, бих казала, по казуса КТБ, прераснал в афера, поддържан блок от 2 години, днес се навършва точно 2 години. Смея да твърда, че работя изцяло с публична информация и с информация, която е достъпна за всички граждани, съответно за всички журналисти. Много често тя не се интерпретира обективно,
И към момента моят въпрос е следният. Каква е гражданската цена? Някой от вас тук, понеже темата е банки, може ли да ми каже колко платихме ние гражданите като цена за случващото се с, веднъж с КТБ директно и после индиректно по отношение на всичките допълнителни плащания, допълнителни заявки, които се направиха, PR реклами, лобита, журналистическото отношение и какво точно, може ли някой да каже какво платихме на КТБ, какво на журналистите и въобще повече неща. Благодаря. Колко струва, да отговоря на дамата, която е от банковия сектор, колко струва на българския данъкоплатец, знаем, че цифрата е някъде около 4 милиарда. Това е което знаем за фалита само на КТБ. За мен, като собственик на КТБ, защото аз си купих една акция, за да мога да участвам и да присъствам, точно така, за да мога да присъствам на общото събрание, за мен като собственик на КТБ беше знаково, че на 14 юни Конституционният съд ми отказа правото да бъда заинтересована страна. Все пак, анализирайки медиите, трябва да се даде сметка, че това е въпрос за по-голяма игра и тя е за цялостно завладяване на институциите в една държава. И в този процес завладяването на медиите са само първа важна, голяма стъпка, но все пак само една от стъпките. Нали? Не трябва да забравяме, че какви проблеми имаме с правосъдната система, с почти всички независими регулатори и така нататък. Тоест, в крайна сметка, гражданската цена, която всички плащаме, е да сме бедни и да се развиваме много бавно. Това е гражданската, икономическа, социална и най-голямата цена, която тази държава ще плати. Едно загубено десетилетие и ако така продължаваме, ще платим с едно цяло загубено поколение. Нали, няма как да не се върнем до това, трябва ли да има обществено финансиране за независими медии. Очевидно, според мен, няма друг начин, освен някаква такава формула. И в момента държавата дава, ако съберете бюджетите на БТА, БНР и БНТ, към 150-160 милиона, може би, че е повече за обществени медии, за обществено значимо съдържание. Това е изключително важен ефект. Първия беше и продължава да е мултипликацията на некачественото медийно съдържание. При онлайн медиите тя е особено видима, защото там имаме ръст. Имам и изключително така много точен пример, какво получава един издател в така жълто кафевия сектор, когато получи няколко милиона брой. Ами, мултиплицира и прави няколко нови медии и подобно. Ние сме наречени от тук агенти на американска фондация, на Прокопиев, на не знам си кой е още. И понеже ние отричаме абсолютно всичко това. Интересното е и този документ, защото той ни дава така възможността да вникнем в кухнята на кръга на медийното влияние на това, което наричаме медийната империя на КТБ. В документа се казва накратко, че интервюто няма автор. То е въз основа на рекламно-информационен договор между банката и издателите на вестника и за това няма автор. То представлява хибрид между рекламен и информационен текст, който не е обозначен по никакъв начин. Това е един от много така редките случаи, в които ние можем да видим и да докажем нещо, което на практика става в едни телефонни разговори. И ние никога не можем да знаем докъде стигат тези неформални механизми на влияние в медиите. Преди малко стана дума кои са начините за влияние. И това е един изключително важен въпрос, защото освен собствеността има много други механизми на влияние. Преди малко стана дума, че един от начините на влияние върху медиите е финансирането и то скрито финансиране.
нещо, което издателите на 24 часа и труд и до момента отличат. Преди време имаше един публикуван списък с посетителите в офиса, в основния офис на Гера Василев. Изключително любопитен документ. Това беше за около 2 месеца един списък с хора, които са били там. Много хора се появиха след това по медиите, отговориха на въпросите, те какво са правили там, но издателите на медии както цяло избягваха да говорят, а най-така оглушителна беше тишината на големите части на национална телевизия. Те коментираха въпросния списък, нито една от тях не коментира какво са прави техните изпълнителни директори там. Това е изключително важен въпрос, защото той ни дава още един механизъм, който се влияе върху медиите. И това е така наречените делови връзки или партньорства. При положение, че нито една от телевизиите не е получател на заедни по банката, тогава като какви изпълнителните директори се виждат с Ванкадър Василев? Това е въпрос, на който не е получен отговор. Големият въпрос е кой влияе в големите части на националната телевизия. И двете са уж независими собственици на... При тях имаме собственици на национални компании. Големият въпрос е по кой начин да се влияе там. Мога да ви кажа къде, точно, кога и при кого. Бяха спрени в двете национални части на телевизия за следване с данни факти от тези. Голямата цена, която всъщност плащаме, независимо от къде се крием в тази система, е цената на тези информации. Защото става дума за свободата на гражданите, правото им да бъдат информирани, така че да могат да взимат правилните за тях решения. Нещо, което ако медиите не предоставят, а предоставят друг тип услуги, компромати, блекмейлване или медийно лъскане на имидж. Говорим за на практика нещо, което прилича на медии, но всъщност не става дума за медии.